Бум, бум, бум! Здравейте хора, нещо кажа. Нека какво получих като подаръци. Така, първото нещо е спинер. Ето не съм го отваряла още. Второто не съм го отваряла още също. Нещо тайно. А третото въобще не помня какво съм казала. Да, здраскано е тук. Да започваме с спинера. Не, че знам много да играя с спинери, но знам, все пак. Ще видим колко знам. Ето, отваряме жълтък и на брат ми им спинер. Да, ето. Честно, видяхте ли, че не знам да играя с спинери? Ето как се върти. Ето. Да, спинер е тайното нещо. Ще бръкна. И ще това да свирка. Добре, ето свирката. Свирка много добре. Второто нещо, нали последното, което е такова яйце за Великден. Най-интересно, което съм чакала сигурно не много, е това. Така, сега идвам. Така, хора, не намерих ножица, така че ще отварям така. Това така. Да, че няма да не слута, защото по земята е мръсно. И няма да слагам много вясна. Вижте вие първо, аз няма да гледам. С затворени очича. Чакайте. Кое? Слайм! Ще даже запечатам с такова. Тук вече ще... ето. Да, ще ми трябва ножица или нож. Ще сверна, когато го отворя. Ето вече изрязах малко. Отварям. Важно е тук да успея тут. Пак ще трябва нощ. Идвам. Ето маникюрната ножичка. Извинете хора, просто паднах. Така, режем. Голема. С всички тише от страна, така. В момента, който ще... Така, първо упаковката. Има желе, което е отвън. Това не е голям проблем. Започвам. Хора, как се отваря това, напишете в коментарите. Ето. Хубав е. Нали, сега. Малко такова. От пластмасата. С блясък. Ще видим. Не е твърд, но леко лепкащ. Да. Навънка е топло. 15 градуса. Клик перфектно. Прозрачен е много. Добре, не клика много. Как хрусти. И всичко чувате. Как да се разтягам. Добре. И най-важно е, че балончета има много малко. Не пука много, но все пак леко пука. Ще проверя нещо. Прозрачност.
супер прозрачен стъкло. Има и блясък. Това хубав беше. Бляскът не се остава по ръцете. Това е... нали, поне на мен се попадат много свежи слаймове, а от Fix Price никога не купувайте. Там не си заслужават малко лепне нещо. От Fix тези от Китай, от AliExpress, са по-хубави от Fix Price. Да, защото вижте колко е мек, даже и лекичко лепка, но това е даже по-добре от Fix Price. Слаймове. Добре, роза така и не направих. Направихте, но ручната. Дайте и така да направя розичка. Не се вижда. Но клика, добре. И хора, да, сега ще се опитаме дали пръцка или дали е удобно да се прибира в кутийката. Аз мислех, че ще е по-голямо. То мини. Вижте. Сигурно на камерата изглежда голямо. Чуйте. Да, прави издава звукове. Даже вие чувате. Защото кутийката е тясна. Сега ще видим дали се увеличил този слайм. Или си останал къвци. Увеличил се. Да. Купесата излиза малко слайм. Така че да. Ако искате още такива видео със слаймовете, примерно утре какво е станало с този слайм или някой друг ден, напишете в коментарите, ще ги прочета. И да, абонирайте се, поставете лайк. Ако съберем 100 лайка, ще ви покажа и другите слаймове, които още не са дошли. Да. И също ще ме питате със сигурност. Защо не четеш коментари? Така. Извинете, нямам време. И да. Имам само време да снимам видео. Също ще ви дам подсказка. Другите слаймове са още два. Единият е бял, а другия не помня. Малко процент слайм. Да. Както вече казах, да се абонирате, да поставите лайк, ако съберем 100 лайка, така нататък. И чао, това беше от мен. Целувки.